Като мънички сме ни, всичко хубаво ни е. Бяхме като деца, всички брат и сестра. Сега пораснали сме ние, големи хора станали сме. Всеки тръгнал си по пътя, живота променил го е. Ако съм аз, болен аз, някой мене ще ме търси ли? Брат, сестра, ще звъннат ли? Да попитам мен дали жив или умрял съм аз. Всичко имам ли? Ще изпаднате всичко като преди ще. Не знам просто как ще бъде занапред живота без родителите. Дойдам да видя вас, ще ви кажа аз, чужди ли сме ние. Една кръв във вените. Майчице, кажи ми ти, какво ще правя? Къде си ти? Имам брат и сестра, с тях ни научила на делба. Соския гар паровак тяло прала беняте а човен. Ленге мануша околе дунията те на кен. Ег дай си амен, ег дат си амен. Ки ег цикни софра сарине маро халям. Мода тука и сиян, сока керасме. Кате си ян бе, си кага на мен едно. Те нада